Здравейте, хора! В днешното видео ще ви покажа за нещата ми в YouTube. Така, нека да започваме. Гладни ли сте, Питер? Да. Не. Да. Зарежда. Боже мой! Махайте лаптопа, ще ви сложа там да ядете супер. Тук има място, знаеш колко много. Теримата ще ядете. Така, имам 9 показвания, 4 абоната. Дани или Ники ще седне тук, Дани или Ники ще седне. Така, имам сладки красиви неща, не знам колко абоната, 22. Аз съм тук, Дани. My laptop, my kicks. Ето, това ми е нови клип. Дани, ако искаш ти да си на това диванче. Тук ще бъда. Как ще ядеш тук? Там. Няма как. Ники, ти си тук. Ето, имам 14 показвания на този Аз съм на клип. табуретката. 10 показвания от този клип. Мамо! Наместихме са! Данито е там! От страната на лаптопа! От клипа за видеото имам 23 показвания, кога са качели. Пирай клипа веднага! Да. И се абонирайте за Краси Събев. Ето, аз ще го напиша. Ето така се пише. Опа, не съм оставила място. Така ще оставя. Краси Събев! Да, няма на английски, Николай. Има. Ето така се пише. И сега... Краси Събев. И се абонирайте за него и му харесайте видеоклиповете. Люти чушки. Не! Аз искам. Брази, никак не обичате люти чушки, вие? Така, ето. Има взема. 5 абоната и аз съм се абонирала за него и така. Така, нека да видим. Аз колко абоната имам, бе? Добре, аз съм това. Нямаме еднакви абонати. Да, 5. Да, и се кажа моите игри. Имам една от най-любимите. Не съм дете, но просто ми харесва тази игра на Ягото Сладкеш. На Tiny Titans вече имам всички герои. Горе-долу всички в сегашното време. В бъдещето ги няма. На пианото имам. Вече рекордът ми е 1000 и няколко. И на Ягодо Сладкеш съм с втори герой. Си купих от 9. Аз си ги взех. Аз обожавам люти човек. Нашия Красимир обожава лютички. И това от мен за моето видео. Как го яде. И от това е от мен. И се абонирайте за канала ми и дайте палче нагоре.